Пуснем Keynote BL237 за нашите клиенти опътване. Ще направим сега малка демонстрацийка, защото явно това е проблем за някаква част от нашите клиенти. Така, първо, защо избрах този уред? Защото има повече от основните приставки, които другите или имат, или нямат. И най-често се среща проблема при него, защото го продаваме много. Това е мелничката за ядки. Тя се слага по този начин, но това не е достатъчно. За да може да работи уреда, има защита, която може да я видите отстрани. Ето това е защитата. Тук така и тук така. За да може да работи, ние трябва да сложим уреда с стегнати ножове, да падне надолу и да завъртим. Когато вдигнем уреда нагоре, той може да повдигне целия робот. Ето така, по този начин. Ако мелничката или някаква друга приставка излиза, това означава, че уреда не е застопорен и защитата няма да сработи. И както уредът тръгва. Следващото нещо, което ще направим, е да тестваме и другите приставки, които стават по същия начин. Ето вижте отстрани как има чопчета. Ето това, което влиза по същия начин. Ето, вижте добре. Ето това е. Уредът е готов за работа. И последния и най-често използван уред е каната, която е за смути, която се използва реално най-често. Това е работа. Може да работи и без капака отгоре. Не е нужно, но не ви препоръчвам да бъркате докато е пуснат, защото реално това ще ви нанесе необратими щети върху пръстите, примерно. И смятам, че с това няма какво повече да обясняваме. Важното е ето това щракване. Не знам дали се чува добре. Да го има. Каната да не може да излиза нагоре, когато се дърпа. Трябва да стои винаги на робота и по този начин излиза. Благодаря ви за вниманието и се надявам това да е достатъчно обяснително за всички наши клиенти.